Въвежда се временна организация на движението в София заради новогодишния концерт. Промяната влиза в сила от 6 часа днес до 6 часа на 2 януари на площад княз Александър I и улица Дякон Игнати. Промяна на движението ще има и от 21 часа утре до 6 часа на 1 януари между булевардите Цар Освободител и улица Аксаков. Промяната настъпва в целия периметър около Народното събрание и площад Батенберг. Подробности за реорганизацията може да намерите на сайта на Столичната община.